Ръстът на доходите изпреварва с малко този на разходите, показват данните на националната статистика. Общият доход средно на човек от домакинството за първото три месече на 2024 година е 2840 лева. Това е с 18,6% повече спрямо същия период на 2023. Най-голяма част от парите в едно домакинство идват от заплата. Следват доходите от пенсии и самостоятелна дейност. А ето и какви са разходите ни за три месечето. Общият разход средно на човек от домакинството е 2524 лева. Сумата расте с 17,4% спрямо година по-рано. Най-голям дял от разходите са за храна и безалкохолни напитки, следвани от тези за жилище, данъци и социални осигуровки, транспорт и съобщения. Мария Ванкова разказва. Ина Рангелова, която се занимава с търговия с вино, казва, че в годините назад разходите са се увеличавали по-бързо от това, което получава, но че сега нещата се нормализират. Искам доходите да са по-големи от разходите и искам да имам възможност да спестявам. Според статистиката, средно на човек от домакинство доходът от заплата нараства с малко над 24% първото три месече спрямо същото на миналата година. В пари това е скок от 1284 лева на 1597 лева. Увеличили са се и доходите от самостоятелна заетост, пенсии и социални помощи. Доходите на масата работещи не растат. Адекватно имам предвид. Все още сме далече от състоянието, в което един работещ да може да си позволи нормалните неща в живота. Може да се каже, че доходите наваксват. Разходите, включително инфлацията, според последната прогноза на Европейската комисия, очакваната инфлация за България за тази година на средногодишно е 3,4%. Растат и разходите с процент по-малко от доходите. Все още харчим основно за храна и безалкохолни напитки, за дома, данъци и осигуровки. Ако харчиш основните си пари за храна, си беден. Ако имаш възможност да отделеш пари за култура, за изкуство, за някакви развлечения, хобита, тогава разбирам. Значи ти имаш остатъчен ресурс. Искам да имам възможност и да харча повече пари за почивка и култура. И още от статистиката. Ядем повече зеленчуци, месо и плодове и по-малко хляб и тестени изделия. За BTV новините, Мария Ванкова.